И така, твоя ден продължава. Юлиян Попов е тук при мен, министър на околната среда и водите. Здравейте, господин Попов. Здравейте. Радвам се да ви видя. Може би имаме една радостна новина днес, и то е, че вече блокадата на магистрала Тракия е вдигната. Движението се осъществява нормално. Включихме малко по-рано и колегата ни, кореспондента ни Георги Манев, който ни показа картина. Това добра новина ли е наистина, на фона на заявките за ефективни стачки през зимата, които чухме, макар и премахването на блокадата на енергетиците и миньорите? Добра новина е, защото това показва, че се движим към някакво разбиране на целия казус. Особено това фокусиране върху териториалните планове, тяхното изтегляне от Европейската комисия, то няма много особен смисъл, защото изтеглянето на териториалните планове може да доведе до едно единствено нещо, загубване на около 1 милиард евро и нищо друго. Те не са обвързани с това, което реално става с централите. Така че, според мен, това е една разумна стъпка. Но, разбира се, ние трябва да водим много-много активни разговори за следващите действия и най-вече за това как ще се развива региона, особено регион Марица-Исток и Старозагорския регион, какви конкретни проекти трябва да се развият, колко работни места могат да се запазят. След малко ще влезем в тази конкретика, защото наистина е важно. Важно е за целта на не само на новините, но и на всички онези хора, заради които работим тази работа, които ни гледат в момента, да научат. Кажете ми обаче как отговаряте на тези заявки за ефективни стачки и перефразирам, те ще видят как ще може без нас. Няма нужда да виждаме. Не, много ясно е, ако спре една централа, ако спре един блок, какво точно става. Тези неща са моделирани от енергийна гледна точка. Много по-важно е от социална и от политическа гледна точка нещата да бъдат овладяни и да продължим онзи диалог, който ние имахме преди да започне предизборната кампания за местните избори. Все още сте на мнението, че виждате политика в тези протести? Да, разбира се, но това не е нещо странно или необичайно. Всеки един протест, обикновено политически партии, особено такива, които имат дефицит в посланията, се придърпват към тях и използват недоволството. Това не бива да ни учудва. Говорих, разбира се, в най-така напрегнатите дни на протести с различни експерти и се стигна до заключение, че всъщност зелената сделка не предвижда изцяло затваряне в някакъв смисъл на тецовете, а по-скоро посоката, основната посока е ограничаване сериозно на вредните емисии. В този смисъл в България какво може да проработи тецове на някакъв режим на работа, които първо, да ползваме в самата зелена сделка, или? Да, самата зелена сделка е много неразбрана от нас, много зле комуникирана. Зелената сделка е цялостна индустриална и цялостна икономическа стратегия, която обхваща и селско стопанство, и транспорт, и всичко останало. По отношение специално на енергийния сектор, той, разбира се, зависи в много голяма степен от въглеродните емисии, от техните цени. Аз чувам призиви да се изтеглим от пазара на въглеродните емисии. Това значи да излезем от Европейския съюз. Но дори да излезем от Европейския съюз, ние няма да може да направим нищо съществено, защото 75% от нашата външна търговия е с Европейския съюз. Така че няма как да излезем, дори формално да излезем, ние не може да излезем, търговски, икономически не може да излезем. Специално по отношение на централите, да, нито зелената сделка, нито която и да било друга директива предполага, изисква конкретно затваряне на каквото и да било. Ние трябва да се движим в някаква траектория на намаляване на въглеродните емисии до нетно нулева позиция през 2050 година, както сме се договорили в целия Европейски съюз, но как точно ще става това с затваряне, с кое точно ще се затваря и отваря, това си е наша работа. Друг е въпросът, че в плана за възстановяване и устойчивост и в други договорености ние може да подпишем съгласие за някаква конкретна инсталация или за някакви проценти, но това са договорни обвързаности, не са законови обвързаности.
колко релевантни са тези твърдения, как ще останем без ток и е възможно да влезем в режим на тока, ако няма тецове? Напълно несъстоятелни са, технически, енергийно. Ние сме в напълно интегриран пазар на електроенергията в Европейския съюз. Това означава, че единственото нещо, което се случва, когато се затварят централи, ако няма осигурени допълнителни мощности, е по-голям приток на внос. Но дори и това няма да се случи, защото ние наблюдаваме в момента първо много рязко покачване и изграждане на нови възобновяеми мощности, но освен това ние нямаме ангажимент да затворим въглишните си мощности, така че когато има някакъв критичен момент, те винаги могат да произвеждат повече. Както стана миналата година, когато имаше недостиг на електроенергия заради кризата с газа, цените се вдигнаха, съответно въглишните мощности заработиха на пълен режим. Но това беше изключение. Това е което... аргумента, между другото, че са спасили положението. Да, но това е нещо, което ние трябва да имаме такива разполагаеми мощности в случай на подобна криза. Но аз лично не виждам никакви основания на международните енергийни пазари и динамики за повтаряне на тази криза. Да, възможно е при много студена зима да се вдигне цената на електричеството. Тогава, може би, някои от централите ще работят за кратки периоди на печалба, иначе те работят на загуба и това е основното нещо, което ги изтласка. Доколкото разбирам и ние като битови потребители, в фактурата ни за ток има някаква такса, която е за тях. Да, всяка една централа, която произвежда електричество от въглища, се натоварва със съответните емисии, които излъчва в атмосферата. И това съответно се калкулира в тока. Доколко са конкурентни? То оттам идва, може би, не и цялата същина. Не доколко са конкурентни просто... или държавата плаща, за да съществуват? Не точно. Малко по-сложно е, защото да речеме двете централи, 1 и 3, тези, които ги наричаме американски, те имат договор, в които договори държавата или по-скоро фонда за сигурност на енергийната система покрива разходите за техните емисии и те са с една сложна формула, една цена, която е такава осреднена и по този начин те като дружества имат възможност да при една относително висока цена да работят на печалба. Когато става въпрос за държавната електроцентрала, както и другите частни, Брикел, Бълвдол и така нататък, те работят на загуба или би трябвало да работят на загуба, ако не си крият емисиите или спазват всички екологични норми. Да влезем и в териториалните планове вече. Стана ли им ясно на протестиращите според вас, на българските миньори и енергетици, какво пише в тези териториални планове? А позволявам си, защото сме го коментирали с други изследователи и политически експерти енергийни, за това, че със сигурност се заформи един комуникационен проблем от гледна точка на яснотата на тези хора. Какво се случва, какво ще направи властта? И може би ако знаеха, им беше обяснено и комуникирано добре с тях, може и да нямаше блокади, знам ли? Факт е, че през последните 3 години ние живяхме в това, което много хора наричат мултикриза или поликриза. Една криза след друга, към която COVID, война, високи цени на електроенергията, а при нас на всичко това отгоре се струпаха и политическите кризи с множеството служебни правителства. Резултатът е, че в последните 3 години се получи невероятно забавяне на множество административни процеси, включително написване на териториални планове, план за възстановяване и устойчивост и така нататък. И в рамките на 3 месеца ние положихме огромни усилия да наваксаме на практика 3 години. И не се оправдавам, но това доведе до много лоша комуникация, защото буквално нещата трябваше да се пишат през нощта, за да могат на сутринта да бъдат дадени за обсъждане в Брюксел, на наши партньори, на социални партньори и така нататък. Така че комуникацията наистина не беше идеална. От друга страна, тези териториални планове вече се пишат 3 години. Правени са безкрайно много
консултации, разговори на място в София, в Брюксел, международни. Аз съм организирал, например, разговори между миньорията, местните сдружения на миньорите, синдикалните, с вице-президента на Европейската комисия Тимерманс онлайн. Много разгорещени разговори. Тоест, този процес комуникационно от една страна вървеше доста активно, просто може би стратегически не е бил структуриран достатъчно добре и освен това се пуснаха някакви слухове и недоразбирания за какво, как някой искал да пробута някакви свои фирми. И какво така пише? Да, между другото, това излезе също. Това въобще не е вярно. Става кой е приближен, на кой политик ще се възползва през този план? Никой не може да се възползва на основата на това кой как е писал самите планове. В момента плановете представляват едни общи рамки, които дават възможност да се направят отворени търгове, да се привлекат. Освен това, много е важно да могат да бъдат привлечени реални инвеститори извън публичните средства. Така че това тази работа предстои. Каква работа върши обаче на българските енергетици и миньори? Кое? Териториалния план. Териториалния? Какви отговори им дава? Това се опитам териториалния да план в момента, така както е написан, дава посоки за финансиране по линия на фонда за справедлив преход и им дава възможност те да се включат с идеи, които са свързани с тяхното бъдеще. И става дума все пак за това как един ресурс от специално за териториалните планове от около 1 милиард евро или 2 милиарда лева ще бъде изразходен именно за да може да смекчи прехода, който наблюдаваме и който е неизбежен. Да влезем в конкретиката. Какво може да се случи в засегнатите райони като инвестиции, което да запази работните места, да се преквалифицират хората? Първото нещо, което може да се случи, е, че поне 3000-3500 души няма как да загубят местата си в мините, защото тези мини, аз прекарах вторник цял ден в мините, включително и по барикадите и така нататък, няма как да загубят местата си, защото тези мини поне 10 или 15 години трябва да бъдат рекултивирани или по-скоро заривани. Това са огромни земни масиви в един не много стабилен геологически район. Така че, каквото и да правим, ние започваме от едни 3500 души, които няма как да си загубят местата. Дори да утре да затворим всички централи. Тези 3500 души няма ще как... имат. Да, те са колко от общо? Еми, в мините, щата е 7200, но мисля, че в момента са към 6700 ангажирани. Но това е само в рекултивиране на мините, което процес ще трае 10-15 години. Тоест ние, когато говорим за загубване на работни места, трябва да започнем да мислим от тези 3500 души нагоре, които са абсолютно гарантирани. Няма как да бъде оставена тази... И това за 50% тази... грубо казано, от тези 6 и... Да, абсолютно. Просто няма как малко те да не останат там. Ние, те ако напуснат, трябва от някъде да намерим 3500 Добре, души. Добре, а по отношение на инвеститори... И за това... Е, да, това е само за тези... Сложно. Териториалните планове и другите публични европейски средства ще осигурят поне 1000 души за изграждане на инфраструктура в следващите 10-15 години. Когато говорим за соларни инсталации, тъй като районът е много добър за това, и заради инфраструктура, енергийна инфраструктура, земна инфраструктура и така нататък. Голямо недоразумение става за това как соларната енергия не създава работни места. Това не е вярно. Изграждането на соларни системи, тези, които са планирани и се очакват, те ще се изграждат също в рамките на едни 10 години. За тези 10 години това са също към 1500 места. Така че тук преди въобще да говорим за инвестициите, вече имаме неизбежно осигурени някъде около 6000 работни места. Не сте притеснени? Притеснен съм много, защото няма да има достатъчно работна ръка. Затова съм притеснен. Тоест, ще има търсене, но няма да има хора? Разбира се. Ако ние осигурим една стабилна рамка и имаме добър план, този план съществува на практика за рекултивация на този район, плюс използването на цялата концесионна площ, ние ще трябва да разгърнем такава инвестиционна дейност, която ще има нужда от много повече работни места. Казахте ли им на хората всъщност, които протестират? Сега и
Присъствали сте на срещи, вероятно сте отнасяли така сериозни критики. От много години. От протестиращите. От много години. Това, което казвам в момента, не е... Съм... Не е нещо ново, казвате за не, тях. Не е нещо ново. Аз спомням си, попаднах на една моя статия от преди 7 години, която се казва «Как да спасим Марица Исток». И тя буквално казва това, което ви казвам в момента. Тоест няма... И това е очевидно не защото е някаква моя... Къде не се разбира властта и протестиращите тогава? Къде се губи нишката? Нишката се губи, според мен, в местните избори. Разбрах. Добре. Затварям тази тема. Ще ви очакваме, разбира се, отново да ни гостувате, когато вече имаме конкретика по инвестиционни проекти. Тече, между другото, програма, която завършва, мисля, ноември или началото на ноември. Тече програма, набират се. Много важно е да има конкретни местни... Има ли интерес? Има интерес. Факт е, че с всяка една компания, голяма компания, аз в момента разговарям с много компании в връзка с нашето изложение на климатична среща в Дубай. Всяка една компания казва, това е много интересна инвестиционна дестинация, но трябва да имаме сигурност, регулаторна сигурност и да знаем въобще какъв е принципният план. Там на изложението в Дубай може да се върнете от това изложение с инвеститори, кой знае? Твърде възможно е и според мен много от тях ще бъдат такива, които се намират в България в момента. Добре, ще ви потърсим, за да ни разкажете за изложението. Кога е то? Това е световната климатична среща, която започва на 30 декември и завършва на 12 декември. Има време до тогава. 30 ноември и завършва на 12 декември. Добре. Господин Попов, на финала вот на недоверие ще се гласува. Вчера бяха дискусиите. Притеснява ли ви този вот на недоверие? Чиста математика показва, че няма да успее. Не ме притеснява. Разбира се, ще видим какво ще стане. Това е парламентарна република. Депутатите трябва да преценят и да гласуват. По отношение, добре, ще видим гласуването. Това е по-безинтересният въпрос, но задължително трябва да ви питам за това. А сега към по-интересния, защото става въпрос за сглобката между Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС. Как отговаряте вие, какво мислите за критиките, които Борисов отправя по отношение на Министерския съвет, на някои от министрите? Заговори дори за смяна на министри при ротацията, заговори дори министри на ДПС да има след ротацията хора, които да се справят по-добре. Господин Делян Певски го отрече това като желание от страна на Движението за права и свободи, но може би трябва да имаме предвид, че никога е така случайно не се казва нещо в медийното пространство. Аз не съм много ангажиран в тези разговори. За анонимници наричат за сглобката или плетката, министрите. Или каквото искате да наречем. Сглобката, така си го нарекохте, не вие конкретно и лично, а говоря в момента политическите формации, които управляват. Този особен интересен и много успешен, според мен, е коалиционен формат. Успешен, защото България имаше нужда от едно стабилно правителство. Формулата е за ротация на министър-председател и заместник министър-председател. Разбира се, всяко едно правителство може в някакъв момент да прави смени, няма нужда анализ да се... Анализ ще се прави на работата? Анализ ще се прави. Ние правим анализ всеки ден. Ето вчера министърът на енергетиката представи пред парламента един великолепен анализ и има и по-дълъг вариант на свършеното до сега. Ние правим анализ постоянно. Разбира се, на края на този ротационен период ние ще направим анализ на всички неща, които са свършени. Те са страшно много заради този натиск, който добре, ние имахме от сроковете. Съгласен ли сте, последен въпрос, съгласен ли сте с твърдението, че има министри анонимници в момента? Пак идват тези критики от ГЕРБ СДС. Не, това, което мога да кажа, че правителството работи изключително задружно в много спокоен вътрешен тон, с много високо работно напрежение. Това е единственото, което аз забелязвам. И разбира се, всеки министър има свой стил. Има министри, които са доста по-така непублични, но много много активни в самата работа. Така че такива оценки аз не ги споделям, защото гледам отвътре, отвънка, не знам точно как изглежда. Благодаря ви за това гостуване, господин Попов. Благодаря. Министърът на околната среда и водите, Юлиян Попов, в студиото на Твоя